Със съдействието на Български червен кръст от утре започва раздаването на хранителни помощи от Социалното министерство на лица, получили помощ за отопление през 2018 година. Изключително голямо разнообразие от плодове и зеленчуци в днешният пазарен ден видя екип на новините на телевизия БАЦ. Търсенето от страна на потребителите също не липсваше. Размислите на един рибар край река Струма. Днес се срещнахме с запален фен на риболова, който разкрива тайните на богатия улов и нагледно ни показа как се хваща иначе хлъзгавата риба. В сезона на туршиите настъпва време и за нужните съдове за съхранението им. Днес се срещнахме с търговец на бидони, който споделя, че пазар е изключително слаб и търсенето е сведено до минимум. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ. В сряда, 7 октомври, аз съм Любка Митева. Със съдействието на Български червен кръст, от утре започва раздаването на хранителни помощи от Социалното министерство на лица, получили помощ за отопление за 2018 година. Това каза за новините на телевизия БАЦ, председателя на Български червен кръст в Петрич, доктор Бойка Радева. Помощта се състои от 23 кг хранителни продукти, в това число пакетирани храни, консерви и олио. По повод на раздаването се очаква да се съберат и доста хора, като по този повод доктор Радева апелира всички да бъдат с предпазни маски и да спазват нужната дистанция. Доктор Радева, здравейте! Започва раздаването на помощи. По каква линия ще бъдат те и къде всъщност ще бъдат раздадени? За поредна година започваме да раздаваме помощите. Всъщност Червения кръст е партньор в раздаването, това искам да го уточна, защото много хора смятат, че Червения кръст раздава тия помощи. Не, използват се структурите на Червения кръст, за да се раздадат, а помощите се отпускат от Социалното министерство. Тази година помощи ще получат хората, които са получавали енергийни помощи за 2018 година. Вървиме почти две години назад, да, и повечето хора се бъркат тая година, примерно са получили за отопление и смятат, че са включени. Не, за 2018 раздаваме. Също така ще се дават помощи на първокласници, които са били миналата година първи клас, т.е. тези, които са сега втори клас. И ние сме хора на селището, общината с най-много хора, които се нуждаят от помощи, повече от 3000 човека, там към 3100 и не знам точно колко е бройката. Говорим и за селата и за Петрич. Какво ще се изразява помощта, която ще се дава? Хранителни продукти, 23 кг почти, 16 позиции, има много хубави неща, ориз е малко. Олио, захар, брашно, консерви, така че помощите са много добри. Достатъчно количество и с много добро качество. Значи всичко се проверява, няма нещо, което да се почистват складовете, да се раздават, както така съм слушала коментари за предишните години, това не е вярно. Има много хора, които разчитат на това. Вие сама виждате от всичките тия срещи, които имате с хората. Ние ежедневно се сблъскваме с подобни хора. Как обаче, когато отидете на място, ние показахме изцяло кампанията, която беше на БЧК, с ваше участие и на телевизия БАЦ. Видяхме хората реагират. Продължават ли хората да реагират толкова приветливо към помощите? Защото наистина има население от община Петрич, които се радват на 10 лева. Буквалния смисъл на думата. Не пък на такова количество храна. Значи вече 12 години раздаваме такива помощи. От начина, по който хората приемат помощите и ги коментират, аз разбирам кои имат нужда от помощ и кои просто са влезли в този списък. Винаги съм го казвала, че тези списъци трябва да се прочистват, че не трябва да получават хора, които по документи имат право на помощи, а всъщност много от хората или от неудобство, или от незнание не знаят какво да направят, къде да отидат да подадат документи, за да влезат в този списък на подпомагане. Помощите ще се раздават от утре или? Помощите започваме от утре, от 8:30 до 1:30. И в събота включително, само в неделя няма да раздаваме, защото имаме и друг проблем по отношение на хората, които ни помагат. Сега покрай тази истерия с коронавируса, голяма част от хората, защото хората, с които работиме, са така в рискова възрастова група.
т.е. те са пенсионери и имат възможност да отделят от времето си да помогнат за раздаването. И повечето от тях се отказаха, но успяхме пак да сформираме няколко екипа, за да може така да по-бързо да ги раздадеме. Апелирам също към хората. Помощите ще се раздават почти до края на месеца, даже и малко от следващия месец. Да не се натрупват всички в първите дни. Първо, защото не е така здравословно сега толкова много хора да се струпат 100 и 200 човека, както са се натрупвали на едно място. Другото нещо в този ред на мисли, искам да кажа, че всички хора, които чакат за помощи, задължително трябва да бъдат с маски. Сега дали приемат маската, дали са съгласни, че предпазва или не предпазва, това си е техен проблем. Просто искам всички да са с маски, за да ограничим така преките контакти. Много е важно това нещо. Ще пускаме пак по двама души, да не се натрупват вътре на едно място. Помещението, в което раздаваме миналата година, което беше в задния двор на болницата до там кухнята, дето се раздава храната, хората ще видят точно къде е. И така. Това е, което мога да кажа. Достатъчно са продуктите, хубави са продуктите по качество и по количество. Сега, на колкото се може повече хора да раздадем, за нас ще бъде много добре. Изключително голямо разнообразие от плодове и зеленчуци в днешният пазарен ден, видя екип на новините на телевизия БАЦ. Търсене от страна на потребителите също не липсваше. На голямо внимание се радваха продуктите, използвани за туршия, като чушки и зеле. Направи силно впечатление високата цена за килограм домати, която варираше около 2 лева и нагоре. Пресният зелен боб, който е актуален за сезона, пък бе закован на цена от лев за килограм. И докато потребителите коментираха високите според тях цени, то производителите пък контрираха, че цените са разумни и дори ниски, тъй като не могат да реализират печалба от продукцията си. Има ли пазар днес? Много. Сряда е пазарен ден, хората купуват. Купуват, кой има пари, кой няма, гледа и се заминава. Има ли и такива, които само гледат? Еми има, такви като нас. А какво продавате тук? Аз почивам, пазарувал съм. А вие сте... Той е продавач, но не седи на Сергията и бега нагоре-надолу. Какво си купихте вие? Купих си ябълки, динина. Как ви се струват цените? Цените на доматите са скъпи. Домата скъп? Много скъп. Ем нема хубав домат, ем скъпи. То вече и времето му минава, нали, на домата, но... Но като цяло казвате, стоката е скъпа. Петричкият пазар е най-скъп. Аз в София ям си по-ефтино. Коя стока върви най-много днес? Здравейте! Здрасти! Всичко върви, бе. Цените? Народни ли са или? Народни цени, разбира се. Не, най-вече народни. Виждам, царевица доста сте продал. Днеска царевицата и еден, казвате. Да, идеално е. Почнаха ли хората да купуват вече за трошийки, зеленчуци? Купуват хората. Браво. Купуват. Вие какво си купихте? Забрахме. Аз купих си люти чушки. Как ви се струват цените? Ими специално тази цена, добре, аз съм гледала земеделие, знам какво е. На 2 лева, гордо. Трошии слагате ли? Трошийка слагаме, да. Задължително. И печенки и на сурово. Всякак вървят. Всякак вървят. Каква му е цената? Цената му е лев, някой търсят. Лев и 50, 80. Добра ли е цената? Вие производител сте? Производител съм, цената не е добра, ама хората пари ли нямат, какъв шове, не знам. Е, ако имат пари, ще знаят какво да купат. Ще знаят, да. И няма да се пазарят. Не се пазарят. Започнаха ли хората вече да се стягат за трошийки, купуват повече количества? Почна, да. Малко е раничко, ама... Зима, кой когато е решил? Кой когато е решил. А освен зеле, какво друго продавате? Това бобче карам. Зеления боб също е вкусен. Каква му е цената? Цената му е лев, обаче не се дига. Няма кой да пита? Няма кой да пита, да. Може би им е скъпо на хората? Скъпечко им се гледа, искат по-низко. Ама ние производители, така сме го изкарали, ние си знаем. Така и вие сте вложили и труд, и средства? Да, да. Домата върви ли днес? Да. Ето виждам, че и в момента госпожата избира. Да. Има ли хубав домат? Има, ама над снагота тута. А вие ли си го произвеждате? Лично аз, да. Каква му е цената на килограм? 2 лева. Как се струва на потребителите тази цена? На бабите е скъпо, да. С тия 200 лева пенсия, това е. Еми сега, нали, по 50 им дадоха отгоре и не стигат, казваш. Тия 50, ще саме, това е нищо. Праза, вас ли е? Моя, да.
вие го произвеждате. Да, каква е цената на връзката? 5 глави, лев и 20. Как ви се струва тази цена? Малко ли е, много ли? Много е работа, малко е, ама хората нямат пари. Всички ваши колеги, които продават, казват, че хората нямат пари. Така е. Сега са и пред пенсия бабите. А купуват ли хората стоката? Ето праси, имате картофки. Взимат по някой. Кой си хареса, нещо си взима. Кой не си то сега хареса, е... по место ки си хареса. То сега е сезона на пръза, на тиквата. Да, и сега е сезона. А като цяло има ли днеска пазар? Нема много движение още. Така беше излезнат още. Откъде сте вие? От Първо май. Върви ли зеления боб днес? Зеления боб днеска за мен не върви. Виждам отгоре ваш колега също продаваше зелен боб на левче също, но казва, че няма търсене. Цената им се вижда висока на хората. Да, да. И се чудим какво да го правим, къде да го носим. Ма това е като гледам хубав зелен боб, здрав. Здрав, хубав, но няма изкупна цена от държавата си не бори нас, земеделците. А вие къде го гледате този боб? На полето. Къде? В село Ключ. А вие сте дошли от Ключ днеска, за да продадете бобчето? Да, за да го продаем, ама трябва да си го водим вкъщи. Вие сте пенсионер най-вероятно? Да, да, да. Обаче работите и допълнително, за да си набавите още доходи? Доходи. Пенсията ми е малка, 230 лева. Бабата е болна. А миналата година се прави операция на сърцето, неподвижна, що горе. Тежка работа. Вие ли се грижите за нея? Именно да. Не ви е леко? Всеки месец давам по 50-60 лева за лекарства за нея. И... тежка работа. Тежка. И храна трябва да я направим. И всичко вие правите в къща? Абсолютно всичко. Прави ви чест, защото е трудно. Не чудо, ама не е начин. Има ли пазар на чушката днес? Слаб. Каква е цената на килограм? Тръгнах от 1 лев на 80 стинки. Свалихте до 80, за да се купи? Да се купи, да си бега, чинички се развалят. А вие ли си произвеждате зеленчука? Да, да. И ако ние продадете, трябва да я хвърлите? Ми, къде ке го кажеш? На кокошките. Съгласен сте да намалите цената, само да се продаде? Да. А как е днеска пазарния ден? Има ли така хора търсене? Има, бабите са взели пенсия и... Къде е тази хубава ябълка? От Самуилово. Вие ли си гледате ябълката? Да. Е как се произвежда такава хубава ябълка, ми кажете? Еби как се произвежда? Поливаш га, пръскаш га и това е. Грижа иска? Да, без грижа. Колко е килограма на ябълката? Еби 80 стинки га дам сега. Без пари? Без пари. Има ли търсене? Не. Защо? Да знам защо. Хората пари ли нямат? Сигурно, пари нямат сигурно. Защото който има пари, знае какво да направи, ама като нямаш, лошо. Това е лошо. Размислите на един рибар край река Струма. Днес се срещнахме с запален фен на риболова, който разкрива тайните на богатия улов и нагледно ни показва как се хваща иначе хлъзгавата риба. Рибарите отчитат, че тази есен рибата в река Струма е малко и трябва много да огладнее, за да се закачи на стръвта на кукичката. Иначе, как се става рибар, дали по наследство или смерак и как минава времето край бреговете на реката, вижте в един откровен и много човешки разговор в следващият репортаж. Вие запален ли рибар ли сте? Не особено, не особено. И какво ви накара точно днес да дойдете тук? Днес кълве ли? Той приятел казва, имам намерение да ходя на риба. Идваш ли? Идвам. И това е. Откъде сте вие? От Петрич. Добре. Предполагам, че и друг път сте идвали за риба. Не е първи път. Отдавна съм рибар. Той господин там е риболовец, аз съм рибар. Има голяма разлика, разбирате. Значи, по простата причина, че той каквото хване, аз половината и по-малко. Важна е идеята, както казват рибарите. Идеята, да. Да. Кажете ми сега, тъй като сте идвали и друг път, как ви се вижда реката? Има ли промяна? Има ли риба? Вода има ли? Предишния път, когато бяхме тук, ето сега кълве, например, върха гледа. Да, въдицата в момента мърда. Я извадете да видиме какво ще извадите се. Какво има тук сега? Има, най-често има мряна. Успяла е да се закачи. Я да видим какво ще хванете сега. Няма да излезе. Нищо няма да излезе. А, тя май е хванала стръвта и да я няма. Да, да. Е, затова се казва хлъзгава риба.
лъзгава риба. А на рибарите и на риболовците, като кажат на слука, това означава, че може и да има, може и да няма. Обикновено няма. И като питат пред блока, има ли риба, в реката има, викам, всичко е спокойно. Случвало ли ви се да се приберете с риба вкъщи, обаче да забравите да извадите касовата бележка от турбичката? Не, никога не купувам. Веднъж ми подариха голяма штука, нещо такова. Другия риболовец, голям приятел, имаше също такава штука. Три дена у дома беше голяма лъжа, че аз съм я хванал. И на третия ден успях да кажа, че подарък ми е, разбирате, етикет няма. Подарък ми е. Нали знаете случая с забравения етикет в чанта? Забравен, прочуте. Сега, кажете ми тук, стръвта е до вас. Я ни покажете всъщност какъв е метода за хващане на рибка. Първо слагаме стръв, ама това са живи черви. Да, това са така наречените бели черви, защото има и... Те са трупните ли са? Трупните, да. Добре се оправате в... Ориентирам се бързо! Да. Значи скоро и аз мога да дойда за риба. Да. Слагате на кукичката, той е трупен черви. Той, тук трябва да има и очила вече, защото проблема с възрастта... Ама вие май двойна стръв слагате сега, два червия за по-голяма риба. Винаги кукичката трябва да е сравнително скрита. Така. И сега какво следва? Следва замятане. Не се безпокойте, все още съм добър в замятанията. Да не се мърдаме, казвате. И понеже не кълде особено, поставя се на стойката и чакате. И чакате. Добре, а не се ли подкрепяте с нещо, докато чакате? Хапване, пиване? Хапване, пиване, рано е за това нещо. Обикновено, преди да тръгнем, с колегата сядаме, само че той не може да пие, за съжаление. Само аз пия, той гледа и така. Така. Добре, струва ли ви се, че има вода в реката, защото знаем, че сме я виждали преди, доста по-пълноводна струма? Път, сега е малко по-пълноводна. Предишния път, това е преди една седмица, водата беше доста ниска и най-важното, по тези камъни имаше кафяви водораси. Това означава, че никога няма да кълве, защото това е храна за рибите. След дъжда, надежда... Нещо мърда на въдицата, я вижте. Мърда от течението. Защото... А, не е риба. Методът, по който работя, се казва влашка плувка. Защото аз съм служил като граничар в Видин и там един приятел ме научи. Не само е на тежко, но има и тапа. Така че тук лъжи трябва. А тази пяна тук от какво е отстрани? Това замърсяване ли е какво? Не е замърсяване. Това е от водата се, от течението се разбърква се и удря пяна. Не е от замърсяване това. Кажете ми сега какво трябва, за да си рибар, майстор лък или мерак? Мерака никога не умира, както и по другия въпрос. Знаете по кой. Дайте да не се уточняваме. Моя баща, лека му пръст, казваше така. Да има начин да ти сложа една палатка, цяла седмица няма да си прибереш. Не те интересува нито жена, нито деца. Горе-долу бил близо до истината. За съжаление, така е. Но човека си отиде с неговите... А зимно време, представете ли си, зимно време студ и кучета бягат. Оказва се, че заставаш някъде кълве и стоиш. Няма дъжд, няма сняг, всичко стоиш. Баща ми каза, ами ако те вържа там, казва, ти цял ден ще ме псуваш, казва. Да, но когато имаш желание, няма никакъв проблем. Стоиш и това е. В сезона на туршиите настъпва време и за нужните съдове за съхранението им. Днес се срещнахме с търговец на бидони, който споделя, че пазара е изключително слаб. Търсенето е сведено до минимум, а който вече има, трудно купува и нови, казва търговеца, който всяка сряда идва в Петрич с надеждата, че ще продаде стоката си. В същото време прави впечатление и приемливата цена на бидоните втора ръка, които варират от 12 до 18 лева. Всяка сряда ви виждаме тук, отскоро продавате бидони, съответно за ракия, за вино, за грозде. Има ли търсене? Тази година е много слабо. Въобще производството на грозде в града е много слабо, защото полето го удари градушка, пролетта. И оброли цялото грозде. Иначе в този район, Пиперица, Лехово, Катунци,
Враня, до там е била градушката. Има грозде много. И там търсеното е по-голямо. А вие откъде сте? Аз съм от село Калиманци. Това е близо до Катунци. На 3 км от Катунци. И казвате, че там търсенето на бидони е по-голямо, отколкото тук в Петрич. Да. Добре, а как върви цената на бидона? Този бидон колко го продавате? Този бидон е 22 лева, 160 литра. Този е 20 лева, този е 100 литра, 18 лева, 60 литра, 15 лева. Като цяло не ми се струват така високи цените, но... По принцип тези бидони са втора употреба. Но втора употреба за хранителни нужди. Този затворения бидон е от Кока-Кола. От Кока-Кола. Продавате, да, съответно. Вие казвате, че от много време се занимавате с този вид търговия. Тази година е по-слаба, да разбирам, в сравнение с други. Много по-слаба. Много по-слаба. Даже няма пресилено да кажа, че два-три пъти е по-слаба, примерно, от миналата година. Става въпрос за търсенето. Да. Сега, вие всеки ден товарите бидоните в микробуса, шофирате сам, разтоварате ги. Има ли някой да ви помага? Аз не ги разтоварвам, съпругата ми помага. Вкъщи, ама какво, като продадеш днеска 2-3 бидона, всека сряда като продадеш 2-3 бидона, то е лесно закачване, после за попълна колата е пълна отзад. Микробус е пълен, добре. Вие сте пенсионер. Какво ви накара да продължавате да се занимавате и с тази дейност? За ние 87-ма година баща ми заболе от астма и затова направихме вила, иначе съм израснал в Перник. Направихме вила тук и 2 години след като направихме, той почина. И след като се пенсионирах, със съпругата ми се преместихме тук да си живееме тук. Даже и адресната регистрация си смених. Да живееме тук и тая вила трябваше да се стега по някакъв начин. Пенсиите не са толкова високи, така че трябва да попълним дохода. И кажете ми сега, какво да гледат хората за хубав бидон, който да е добре затворен, за да може който сложи грозди за вино, за ракия, да му се получат нещата. Кое е важно да се гледа? Вие сте специалист. Най-важното е той всеки бидон да има уплътнение. Тоест на капака имате на предвид? На капака, за да може скобата, като стегне скобата, да не поема самия бидон, да не поема въздух. Иначе ще прокисва това, което е заложил човек. А вие лично правите ли за вкъщи вино, ракия, отглеждате ли? Да, правя. Грозде? Имам декари 200, и асмалъци имам на вилата, а смата ми е 600 квадрата някъде. Но общо взето за лична консумация. За лична консумация, две дъщери имам на тех и на тех, фактически за трите семейства ни стига. Добре, днес купил ли е някой бидон от вас? Днеска един. До сега. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа. През следващото денонощие ще има променлива облачност, възможни са и валежи на места. Северозападен вятър носи захлаждане, минималните температури ще са между 11 и 16 градуса. Максималните пък ще се движат в диапазона между 19 и 24 градуса. На Черноморието ще има променлива облачност и краткотрайни валежи от дъжд на места. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад.
Максималните температури ще бъдат между 23 и 26 градуса, а температурата на морската вода ще е 23-24 градуса. Над планините ще има значителна облачност и на много места ще превалява дъжд. По най-високите върхове на Рила и Пирин може да има и снеговалеж. Ще духа умерен до силен западен вятър. Температурите на височина от 1200 метра ще са около 14 градуса, а на 2000 метра около 7. В средата на седмицата се очаква да е ветровито и сравнително хладно. Преобладаващите температури ще са между 18 и 23 градуса, а минималните между 9 и 14. Ще има променлива облачност, а на места са възможни и краткотрайни валежи.